Здравейте, приятели! Първо искам да поздравя всички мои абонати от канала, да поздравя и новите ми абонати, които са над 40 човека за 24 часа. Явно, че ме разбирате. Какво искам да споделя днес с вас? Премина еуфорията от изборите, избра се ново управление, 131 депутата получи и господин Радев, но промиването на мозъци, приятели, продължава. Пускам сутринта телевизора, едни и същи социолози, политически анализатори, политически антрополози продължават да ни промиват мозъците с техните идеи, тенденции, какво щяло да бъде, какво нямало да стане. Любопитното е, че тези хора се размножават като комунистите. Първоначално бяха тяхните родители по телевизионните екрани, по всички възможни телевизии. Сега техните синове и дъщери. Искам да попитам, като се смени правителството, няма ли да ги сменим и те от телевизионните екрани? Едни и същи. Нищо ново, нищо по-различно, дрън от сутрин до вечер, промиване на мозъци. Приятели, и всички вие, които ме гледате, дайте да ги изключим тези национални телевизии. Нищо ново под слънцето. Вълната би трябвало да ги издуха и тях. Да вземат отношение с собствениците на телевизии, на телевизионни предавания и да ги махнат тези хора. Едно и също 35 години. Техните родители, сега техните деца. Очакваме и техните внуци, и правнуци, и праправнуци отново по националните телевизии. Последният ми клип, приятели, беше доста интересен за всички вас, така че се надявам на вас, които го гледате и все още не сте абонати на канала, да се абонирате, да натиснете палеца, да коментирате с ваши приятели, разбира се, да споделите и с ваши приятели нашите идеи и да гледате моя предишен по-дълъг видеоклип. Надявам се, че ще ви хареса и ще ви бъде полезен. Чао от мене, очаквайте новото ми видео на 24-ти. Чао!